Здравейте и добре дошли в A Life on the Road. Казвам се Маринела и обичам да снимам видеа, свързани с моите пътувания и различни дестинации, които посещавам. Ако за първи път попадате на канала и на това видео, добре дошли. Може да се върнете назад и да изгледате част 1, защото това е част 2. Събуждам се лежерничко в Будва, ще се приготвим и заминаваме за Котор, за да може да го разгледаме днес. Това съм планувала. До Котор ще стигнем много лесно с градски транспорт, някъде на около час път се намира от Будва, но преди това решихме да се отбием в тази пекарничка, да разгледаме какво има и да си купим нещо за закуска. Имаха най-различни видове банички, аз съм пробвала баница бюрек в Албания и ми беше мерак да пробвам и в Черна гора, затова си купих една такава. Впечатлението ми от черногорците към момента е доста позитивно, много приятни хора, езика не е много по-различен от българския и нямам никакъв проблем да се разбирам с тях. Навсякъде са много вежливи и любезни и това прави впечатление. Аз като едно телче ще ви кажа пак за бюрека. Много е вкусен, много е хрупкав, на светлинни години от албанския, много ми хареса. Браво на Черна гора и техния бюрек. Успяхме да си купим билети за Котор или Котор, не знам как се произнася. Билета е за 10:20. Казаха ни да гледаме за Big Orange Bus. Is this the bus? Okay, so this is our bus. Това е нашия автобус и след малко ще се качваме. Привет! Ние пристигнахме в Котор. Сега ще проверим автобусите за обратно, защото искаме да сме сигурни, че ще може да се приберем. И след това ще направим обиколка из града. Хайде да тръгваме! Котор или Котор, или както аз съм казвам Котор, ще разберете по-натам защо, е едно от най-загадъчните и красиви места в Черна гора. Тук в този средновековен град временно все едно е спряло и като че ли затворило вратата си за съвременния свят. Представете се да стъпите в миналото, докато разглеждате тесните улички, обсипани с каменни къщи и дървени църкви. Всеки ъгъл тук ми носи своята история, а във въздуха се усеща миналото. Старият град на Котор е един от най-добре запазените средновековни градове в света. Той е включен и в списъка на културното наследство на ЮНЕСКО. Интересен факт също е, че имат фестивал на мимозата. Това е годишен фестивал, който е един от най-големите в региона. Привлича посетители от цял свят, които идват да се наслаждават на красивите жълти цветчета на мимозата. Друго любопитно и уникално, което ми направи впечатление, са градските стени, които са останали още от Римската империя и са дълги около 4,5 км. Може да се изкачите на стените на Стария град и ще бъдете възнаградени с невероятна гледка към залива. Не пропускайте да разгледате също така централния площад, часовниковата кула, чийто часовник работи още от 17 век, множеството църкви пръснати из уличките и също така не забравяйте да се изгубите из някоя уличка. Може да намерите неочаквани изненади. Като например тази интересна църква с две кули строени през различни години или това интересно магазинче на местни търговци, които правят най-различни изделия от стъкло. Нека да разгледаме заедно. Спряхме в местно магазинче да разгледаме и аз мисля, че си харесах нещо да подпомогна местната икономика и ще бъде това. Открихме и тази православна черногорска църква, която е доста мъничка, но пък богато изрисувана с икони и привлече вниманието ни и решихме да я разгледаме. Винаги, когато посещавам нови места, обичам да си говоря с местните. И тук не се въздържах и ги попитах защо има такива красиви маски. Те ми обясниха,
че подобно на Венеция, тук също имат карнавал, който е също толкова пищен. Хората се обличат в най-различни костюми, е много пъстро и много интересно. И доста от традициите всъщност са повлияни също от италианската култура. Архитектурата също до голяма степен е повлияна от италианската. Общо взето Котор е една доста интересна симбиоза между балканския начин на живот, балканските традиции и докоснати или пречупени през призмата на Италия. Доста е интересно. И сега идва най-интересното, дами и господа. Тяхно величество – котките. Навсякъде из Котор ще виждате котки, затова и аз го наричам Коткотор, но те не са бездомни, те са граждани като всички останали и ако им обърнете внимание, много ще ви се зарадват. Някои от тях обичат да си играят, но пък други са доста темпераментни и не искат да ги мачкате. В стария град на Котор намерихме този автомат за рециклиране, който е супер готин, защото си пускаш бутилката и дава водичка и храна на бездомните котки. И искам да видите какво става. Кристина! Кристина has a baby. I think we have a new citizen of Krakow. Yes, we do. Вижте колко са много. Те си имат къщички. Някой е помислил за всичко. Харесва ми този град. Let's see. Oh, so some girl Daniela, Christina, some girl Daniela feed and looking after these cats, and she built the shelters for them. This is Christina cat happy face. След толкова много разходки и емоции, доста поизгладняхме и решихме да се почерпим с по една пастичка и лимонадка. So let's taste the cakes. Show what you have. You have minion. And this is cheesecake. And we order a scam lemonade. Good choice. Definitely. You wanna try? Of course. Yes, try with that. So fresh. I love that. There is canela or something. Yes, and a lot of like nuts. Good choice. Okay, cheers. With the scam lemonade. Yeah. But it's not that bad. I didn't put sugar, but it's I okay. did put a bit. Не знам какво имаше в тази тортичка, но ме превърна в повелителя на котките. Започнах да си говоря с тях. Бра? Това е от мен. Благодаря ви, че гледахте. Ще се видим в част 3. Чао!